по-свободно, а после ще върнем ако има. Тома, сега не влизи толкова навътре. Тома! Добре! Браво! Идеално, давай, навътре. Сърче, стой! Връщай бързо! Искрен! Това е много голяма глупост! Трима ти влизат и ти търсиш лек пас. Виж какво става? Трима срещу вратаря. Ако не може пас напред, търси назад. Дай, бутай. Бутай смело, бе. Райко, бягай надясно. Бутай смело, бе. Ето го, Райко. Браво! Айде да не я настъпваме. Чакай го, Боби. Чуете да се освобождаваме, стига с тия хвърляници и атаки за другия отбор. Всеки човек. Антонио, стой така. На пръсти да сме. Тома, смиста. Сядайте, стеглете! Боби! Първа, Боби. Браво, настъпвай на реж, айде, Станчев. Айде го освободим, Антонио, айде! Браво, всичко падаре. Браво, Тома. Бутай сега, бутай Белчев, Тома остани на него. Тома остани на неговото. Белчев, тръгвай, включвай си, Белчев! Бойно, браво! Добре, браво и на двамата! Тома, иска я! Рако, връщай! Бойно, връщай! Косов! Аян, Райков, Антонио, гледай! И падар! Браво, Боби! Айде, падар, пресия! Велчев, дебни, Велчев, дебни! Трима на двама! Браво, Велчев, бутай! Бутай, бързо, Антонио, тръгвай! Там при едно добро подаване и правим гол от атака. Стъпай! Браво, Боби! Добре, по-бързо, момчета! Дълга, падара! Давай там, айде, Аз я спасих. Слизай! Навали оттам, Боби! Браво, Антоне! Станчев! Айде, Тома, смело! Да ви обърна там! Добре, Райков! Дай, Антон, дай! Спокойно, бе, Каляне! Там по земята
дай, Таня, изритвай. Браво, Емка. Айде, имаш игра. Да мине Белчев, паста. смел! Тръгвай! Тръгвай! Помагай му! Добре, Белчев! Белчев си го изпълнява, него са му фаулирали. Ако той рече, си го даде, си го дава. Дай смело, приятел, отивам към тебе. Браво, Белчев, супер е! Ама защо не атакуваме удара? Ай, другите, които сте там в наказателното, нали това е идеята? Ако има избита топка, да я довкараме. Браво, Саше! Антоне, тук е леко дясно там. Раков, остави го това вече. Ой, бързаш, тук не трябва да губим. Вещай. Вау. Добре, фаул има. Айде, хубаво, те са те спали, айде. Още един стена. Влади стена. Ти не заставай, трябва да се Влади! Давай, бе, тук вършим, айде, му заставите. Двамата спадарят, ще влезте вътре. Раков, отвори още. Това стена. Макай. Излез. Как да си изпош? Директно, те са Айде, много приехме играта. По-активно малко. Айде по-стегнато! 2 минути само направихме нещо, сега отпуснахме. Давай, сни по-агресивно. Много оставаме с пълно да играт. Не бързай, Райков! Там! Нищо, ама няма смисъл, защото там си един на един. Ти си напълно сам. Искай! Антон, дясно е! Добре, това. Дай! Имаш Теодор. По-рано е изиграй, не да плачеш. Иначе е дяло. Трима! Сега не бързай, Айде, тръгвай Антоне! сега. Ей му стартирай. Утре го да ти играеш, айде! Санчев! Стига се предимство, дойде 20 метра си тебе ще взе. Айде ти са, влизай навътре. Чакай го! Чакай, Белчев. Дай му я! Браво, Дай му Белчев. да падарем! Дай. Кой ситуации имаш такива перфектни? Право на един след, поиграйте ги! Давай, бе! Дай бе, Теодоре. Да си направим. Дай му! Браво, Антонио! Дай му! Синьо тъч! Перфектна! Браво, Костов! Бързо там ляв, Станчев. Дай, Антонио, скъсявай, Антонио! Станчев, отяваш десен, бързо ляв. Тома, не там, задния, Тома! Карвай я оттам, Боби. Айде, Станчев.
Костов! Добре, Саше, внимай, тая, не трябва да мина! Слагаш крака, само концентрирам. Антоне, тегни си го, той е да не тръгва. Всеки човек. Раков по-назад. Белчев е малко по-напред. Там Падарев. Обърни я, диагонал. Още. Браво, браво. Това е само, че къс пас трябва, той си е на крак. Там. Саше смело, бързо. Добре, Теодоре, човек в цел, отваря Станчев. Дай, Антон, дай. Отлично. Дай, Бечев, Бечев, гониш. Отлично. Перфектна атака, браво, завърши където те. Саше, бързо трябва да си пиеш зоната. Айде, Антон! Дай смело, бе! Отлично, Теодоре. Само, че търси леко страни, не директно. Антоне, покажи се! Гледай, спокойно! Браво! Антонио, тръгвай! Браво! Добре, браво! Браво, Белчев! Запази я! Това тръгвай! Дай до край! Браво, това! Бутай, Белчев! Бутай! Дай му там, браво! Добре, бързо! Бърз! Изчакай! Ето го Тома, бързо! Немо лесно е това! Райков, покажи се! Станчев навътре са, виж го тук седмицата. Бутай, не бързо изпаса! Срещай Боби вече! Айде спасяй пак! Давай натискане, гърба! Давай, Играй, бе! Айде надиграй се му! Браво, Белчев! По-рано е му решение, дали да играеш сам или да подаваш. Браво! Играй, Теодоре. Високия пас, Станчев. Айде! Надигравай се! Ще ме вземеш, дай! Не се обръща! Сигурявай, Влади, добре! Айде, гледай Отстъпвай, сега, Искрен! Антонио, гониш! Давай се там, навътре влизай, давай! Браво, Тони! Антоне! Замахни го веднъж, после че го виж къде застава, не бързи с удар! Бързина! Айде, добавка! Браво, нищо, добре, браво! Айде там, Теодоре! И там! Гърба да няма дълъг пас! Айде сега, Влади! Добре, една ширина, веднага! Стой, Антони! Теодоре, дупка веднага, айде ето тия! Влади, закъсня! Идеално! Айде, изкаря! Теодоре, си готов там с едно на фланга! Теодоре, перфектна ситуация! Айде, добавка! Браво, Костов! Кой е по-бързо вратата? Станчев! Какво чакаме? Вратаря сам да си я вкара. Там да не се обръща, Боби. Браво! Антоне, дай му я и бягай, защото се събирахте много! Майони като влезне на някой направен. А Майон е хубав гол. Прости да знае. Макс, Цецо и Жоро. Айде. Айде, отстъпвай.
Тома, дай малко назад, Тома! Айде, взехме я. Браво, Емо. Тома, търси место! Браво! Добре, чудесно! Браво и на двамата! Всеки човек бързо! Айде, тук! Райко, стреляй, бе! Дай скорост! Дай, Белчев! Скорост! Дай, Белчев! Дай, дай! Стой, стой! Браво, пак ти! Браво! Добре, пак Белчев, браво! Ясно? Това е. Ти вече много по-лесно. Вече си готов, какво ще правиш тази топ. Нямаш ли канта. Добре. Вие двамата сте стоят, някакъв вътре. Когато имаш линия, ето сега Тома с Антонов и Тони попробват. Топката гледай! Добре. Смяна! Райков, Тома и Антонио. Цици, мантик не е бързо, знаеш. Чуй. Ей там, които да. Браво. Ама ти не го даваш за тиша. Много рано за Мартин. Виж ли каква е разликата? Още! Браво! Тя е удова, Влади. Не пак! Директен удар! Добре, Цецо! Браво! Ляв край! Е, това е! Това е правилното! Пък вече дали ще я вкараш или не? Айде, пусти играй. Аре, нищо момчета! Нищо не е станало! Аре, не се отпускайте! Ето гони си човека! Браво. Дай там, дай ще стане. Стане, бързи сам, я трябва да мина в Костов, за да не я губиме! Дай някой да ми паса! Давай! Добре! Искрене, самочувствие! Е, това е момент! Не ми дава, дигаш главата! Ако не е там, имаш друго решение! Цецо, зад него! Айде, втора топ. Напред, бе, Цецо! Челото, бе! Гоня не е прави да го глава. Да. Ето е това да остава. Аз дем, там това ми е приятно. Как ще мине трима, бе? Води, Белчев! Белчев! Браво, Костов! Белчев! Айде, Цецо! Давай! Цецо, айде, ще вземеш! Белчев, стой! Макс, връщай! Браво, Белчев! Давай, ставай! Цецо, дари! Пак си я буташ по тъча, влезна вътре в линия, тази посока, като видиш, че те настигат или че има човек пред тебе. Сам си! Джоро, показвай се! Айде, Каляне! Добре! Жоро, владее на другата страна, само, иначе супер! Ето го Коста си отвари! Дай, дай! Ето е това си. Максия, Искрен! Айде, Теодоре! Браво, Тео! Спокойно, Влади! Срещай Цецов! Добре! Жоро, стой там!
Цецо, стой! Браво, Жоро! Дигай! Дигай главата! Другата, бе! Другата страна! Газ! Макс, давай! Добре, Антоне! Направи лъжливо движение, смени посоката! Много е лесно така, само да я буташ! Делчев, Цецо, газ! Цецо, газ! Браво, Костов! Браво, Костов! Браво, Костов!